Двама души пострадаха в ВЕЦ Самураново над Дупничкото село. Инцидентът е станал малко след 8 часа сутринта. Това потвърдиха от инспекцията по труда в Кюстендил, откъдето започна проверка на случая съвместно с служителите на полицията в Дупница. Пострадалите са с изгаряния на лицето и ръцете. Екип на спешна помощ от Дупница е оказал първа помощ на двамата пострадали. Впоследствие са пренасочени за лечение в столично здравно заведение. Те са на 42 и 47 години. Единият от тях е от село Овчарци, община Сапарева баня, а другият от Дупничкото село Бистрица. Собствениците на водно-електрическата централа над Дупничкото село Самураново за сега предпочетоха да не дават никаква информация. След като наш екип дойде на мястото, тук портала беше заключен, предстои да се изяснява фактите и обстоятелствата около възникналия инцидент. Все още работата продължава. Почти всички тук са се събрали. Служители на пожарната служба също присъстват при извършването на този оглед. Предположенията са, че от късо съединение е станал този инцидент. Все пак от инспекцията по труда ще дадат официална информация на това точно какво се е случило и евентуално, ако не са спазени трудовите разпоредби и изисквания, ще бъдат предприети съответните наказателни санкции.